Здравейте, YouTube, аз съм DJ Вичко и днеска снимам на Minecraft Ultra Survival. What? Това ще е нещо като поредица. О, много насичала е. Що така? Че да играем на нормално, ще стане. Ага, за какво така насича? О, това трябва да се оправи. Съжалявам, но ще играем на шорт. На шорти насича. Браво, мене. Защо лагиш така, бе? Проклет компютър. Не знам, на мен аз мисля, че насича. Да не знам. Имам, нали, мой сервер, в който може би ще снимам с Poison Guy. Нали, стига само това да се съгласим. Така. Ако тази поредица стане известна, нали, добра поредица, известна е манята му. Ако стане добра, ще има сезони. Да е така. Ще е едно хубаво място. Имам си пещера. И айрон. Супер. Просто перфектно. Сериозно? Не знаех, съм си крафнал кирка. Благодаря, че ме каза. И точно така. Не ми трябваш кирки. Махай се. Тъгни така. Да направим една малка смешна дупка вътре в планината. Нещо като планина. О, сега ме караш да го обирам този скол, бе. Ще направя някаква смотана дупчица. Ето. Аре, още един ред. Че е много вид как ще изглежда. Аз ще лепът къщичка. Това е малко тъпо. И много голямо стаято. Играя на мирно, защото не искам кари пари дупито ми и 50 скелета да ме цепят. Не желая. Ако някой има проблем, да се хвърли в коша. Какъв е то дърт, бе? Добре, мисля, че това е достатъчно голямо. Добре, знам, че има кола, не е нужно да ми показваш. За какво така става, бе? Торчове! Голям късмет направи се. Не, неща там. Разкопаем тъпя кол. Да видим колко кол е. Сериозно! Само едно! Но комен. Тук нещо да има. Отгоре ще има вода. Добре. Пак да си направим торчове. И ще изкопая то айрон. Така.
Да видим нещо навътре има ли. Освен кол, нещо друго има ли? Няма. С колко айрон всъщност имам? 3. И ще ги използвам за кирка. Та да не прилепя. Чекай, бе, трябва ми храна, фак. Ох, сега трябва да ходя да трепя овце. Бързо видим. Че ми трябва легло. Че имам чувство, че ще умра. А за какво така става, бе? Така да запомним къде е къщичката и да тръгваме на лов за храна. Но, повече ми трябват овцете. Да. Ох, леле, мале! Точно! 3 бели овце. И тук съм трети. Мрима. Ще не си на така. Тук за се занимаваме. Айде мала. Гледаш ме? Гледай. Гледай, ма. Гледай, ти ще изнасилам. Аре, я ли така някой пленце? Красива си. Но трябва да те убия. Бе, няма ли някакво пиле, нещо такова? Не. Мраме, какъв късмет. Ако някой ще ме пита за сида, много лесно пишете къдил 1 и сте пичове. Така да направим малко. Що така съм с дървото малко? Не е хубаво да имаш малко дърво. Сори. Не знам защо се оригнах. Така. Сега за дърво. Че нямам дърво. Аре, тия бучета не свършват вече. Вече го пожелавам. Така. Само толкова голямо дърво. Сериозно. Май сериозно. Така. Добре, мисля, че 13 дърво трябва да ми стигнем. Да си ходим към умрялата къща. Айде хора, кажете, че тази къщичка трябва да... Тази къща ще бъде готина! Готината ми къщичка. Точно така. Так. Оп. Чудесно. Оп. Така. И имам си легло, сериозно не знаех, благодаря. Сега трябва да направим една врата. Че без врата на къде? Така да сложим една красива врата. Добре, още какво трудно да направя на тази легофренска къщичка. Всичко съм си направил и ще ходя на така да изпичам арена. Всъщност само трябва арена, трябва. Не ми трико.
Навънка още свет. Добре, като се стъмни ще спирам клипчето. Само да кажа, че клипчетата няма да са много, кой знае какво дълги. Да. Така не ми харесва. Не на тайна, на фар. На фар да видим. Добре. То направо се стъмнило. Добре. Там нещо така. Това беше всичко от мене. Довиждане.